Три празника обединяват 14 февруари – на любовта, на виното и на християнството. Така всеки българин може да избере кой от тях да празнува. Дали църковният празник на Успение на свети Кирил Славенобългарски или празникът по стар стил на свети Трифон Зарезан, отбелязан като Ден на Лозаря, или пък може би католическият свети Валентин. Гост в студиото е една красива дама с много странна и невероятна професия. Ева Кулева е гост, която е лайф коуч или простично казано житейски треньор. Това е човекът, към който може да задавате вашите въпроси, нашите ефирни линии са отворени за вас. Тя може да ви даде съвет за справяне с всяка една житейска ситуация. Нека да минем към нашият разговор. Вероятно, всеки един от вас е избрал как да празнува тази вечер. Дали Трифон Зарезан или Свети Валентин. Но какво ще празнуват депутатите в Народното събрание, вижте от следващата анкета. В страни от темата, само да кажете, днес Трифон Зарезан или Свети Валентин ще празнуват. О, Бога ми, мисля, че днес не е време за празници. А поне една чаша вино. Разбира се, Трифон Зарезан е традиция в България, така че добре е да се празнува. На всички влюбени желая успех. Трифон Зарезан или Свети Валентин? Празника на любовта или празника на вино? Що, делиме ли ги? Явно в обществото всичко се дели. Добре. Ами мисля, че празника на любовта трябва да бъде абсолютно всеки ден от люлката още. Али? Любовта към майка, любовта към баща, любовта към баби, лели, приятели. Любовта после преминава към жената, после към децата, любовта към живота. Така че любовта съпътства всеки ден, тъй че спокойно може. Но винаги любовта пък трябва да бъде съпътствана от една чаша червено вино. Виното подпомага ли любовта? Зарезан е много хубав празник и аз ще го кажа защо. Защото общо взето България е родината на виното. Тракия е родината на виното и не случайно Дионисий е роден в тракийските земи, бога на виното. И винаги аз съм се чудил, що ни го наричаме българ. Явно не сме написали митологията. Гръцки, елински. България е най-древната и една от най-старите земи на виното. Този еликсир се е произвеждал от години наред, той е минал през много етапи, знаете, и двама човека дори изкореняваха лозята. Един е Крум, другия е Живков, имаше един период такъв. Но най-важното, че всичко, което е останало като културно наследство в България, дори прословутите тракийски съкровища, земите, това са съдове за пиене на вино. Така че Трифон Зарезан е и много български, много български, много чист празник и много красив празник. И подрязването на лозите винаги е така началото на пролетта, началото на нов живот. Така че и двата празника мисля, че не трябва да ги делиме. Цял живот търсиме любовта, понякога тя липсва и ни затова я търсиме любовта. А пък любовта, като я намерим, е хубаво малко да я посладиме любовта с чаша вино. Така че по-добре двата. Трифон Зарезан. Трифон Зарезан, защо? Защото не съм католик, за какво празвам Свети Валентин? Как ви се отразява виното, като го пиете? Така зарежда ли ви се? Не? Да. Добре, кажи си сирийско вино. Пил ли си сирийско вино? Те не са производител на вино. Няма ти лози, май, нали? По тия географски ширини, не. А ние ще им изпратим, али? Вино? Да видят как е българското вино. Нямам представата. Мислим... Така, чухме депутатите какво ще празнуват. Сякаш така малко раздвоено беше дали Трифон Зарезан или Свети Валентин. Въпрос на избор, обаче вие тази вечер какво ще празнувате, госпожо Кулева? Аз ще празнувам любовта към себе си. Направи ми впечатление, че избориха всякакъв вид любов, но не и любовта към себе си, а любовта, която ние даваме на всички останали, първо тръгва от нас самите. Така че ако не можем да обичаме себе си, няма как да обичаме другите, нито те да ни обичат. И затова за мен това е първоисточник. Аз мисля, че това е един много полезен съвет за всеки един от нас. Тоест, обичайте себе си преди всичко, за да може да намерите човек, който да ви обича. Каква е обаче тайната един човек да намери своята половинка? Вие се занимавате с това, точно да давате съвети на хората, на
хубави съвети за тежки житейски ситуации. Аз мисля, че по-тежка житейска ситуация за един необвързан човек е това да не си намери половинката. Първо ми се иска да кажа няколко думи за коучинга. Аз не давам съвети на хората и това е много важно да се разбере. Аз им задавам въпроси, за да намерят те своите отговори вътре в тях. Защото вярвам, че всеки знае най-добре какво е правилното и най-доброто за него. Затова аз помагам на хората да стигнат до своите отговори. И за всеки човек те са различни. Така че аз ще ви попитам според вас какво ви пречи да намерите любовта или ще разпитам за минали връзки, какво се е случило. Най-често избора на неподходящ партньор, несъвместим партньор е причината за провал на връзките. И това е първото нещо, върху което работим с моите клиенти, да се определи какво означава за тях, кой партньор е съвместим и с кой биха могли да създадат връзката, за която мечтаят. Какви са най-честите случаи за несъвместим партньор? Тоест, това е едно много широко понятие за всеки, вероятно е много лично и много различно, но когато говорим за неподходящи, сигурно има някакъв диапазон на неподходящо. Да, има различни неща. За всеки човек критериите и приоритетите са различни. Затова аз питам всеки един за теб какво е важно. Дали е важно образованието, културата, отношението към парите, религията. Всеки човек има различни ценности. За мен едни неща са важни за съвместим за мен човек, за други хора съвсем различни. Няма универсална рецепта. Но разбира се, има значение. Колкото по-близък е човека до нас самите, толкова по-съвместим е той. Това е правилото. Това правило, което говореше, че противоположностите се привличат, очевидно не е валидно в случая с личните взаимоотношения. Те се привличат първоначално, но това не означава, че могат да изградат дългосрочна щастлива връзка. Напротив, противоположностите рано или късно стигат до конфликти и ако те са прекалено така по важни теми противоположни, това са едни неразрешими конфликти във връзката. Кажете ми, много хора, млади хора в днешно време са самотни. Причините, разбира се, са различни. Всеки носи отговор на нещата в самия себе си. Някой се втурва да прави кариера, да доказва себе си на професионалното поприще. И сякаш личният живот остава някакси на заден план. Не успява там да компенсира. По-самотни ли са хората, които са по-образовани, според вас, от наблюденията с хората, които сте се срещали? Това е въпрос на приоритети. Аз не мисля, че това е правило. По-скоро хората, които се чувстват неуверени в личния си живот, те се опитват да компенсират чрез професионално развитие, защото там чувстват, че нещата са под техен контрол, че те знаят какво точно да направят, за да постигнат успех, а в личните отношения се чувстват като не в свои води и не знаят какво да правят, за да създадат успешна връзка. И много хора, вместо да потърсят пътища и начини да намерят този баланс, понеже им е по-лесно, бягат седат в офиса денонощно и са в едно отрицание. О, на мен ми е много добре, не ми трябва партньор. Но малко хора им вярват, че това е факт, че е така. Как ви се струва, мъжете ли са по-претенциозни в една връзка или жените, т.е. очакванията на половете? Не мисля, аз не обичам да деля хората на мъже и на жени. Не е лошо да си претенциозен и да знаеш какво искаш, ако си готов да го предложиш същото това нещо. И колкото по-високи изисквания и критерии имаш, толкова, които сам си готов да покриеш, толкова по-вероятно е връзката ти да бъде пълноценна и щастлива. Така че няма нищо лошо в това да бъдеш претенциозен. Вече очакванията, ако имаш определени очаквания и си привързан към тях, това често води до разочарование. Така че хубаво е да имаш определени цели, да ги следваш, но да си готов за различни възможности, защото Вселената може да ти предостави още по-добро нещо от това, което ти си представя. Казват много мъдреци, че любовта, освен че е много сладък плод, той е много горчив. Как мислите вие, горчи ли любовта? Това е въпрос на вярване. Ако някой мисли, че любовта горчи, за него ще горчи. Аз не мисля, че любовта горчи. Ако имаме очаквания, да, може да бъдем разочаровани. Ако нереалистични очаквания имам предвид. Ако сме привързани към определени резултати, пак можем да бъдем разочаровани. Ако изберем неподходящ партньор, ако направим неосъзнат избор на партньор, ако правилно разбирам горчевината, може би това са
случаите, в които може да горчи. Но ако познаваме добре себе си, направили сме осъзнат избор на партньор, не сме прибързали, а сме изчакали достатъчно време да опознаем партньора си, преди да се обвържем с него, имаме комуникационните умения и сме автентични, споделяме нуждите, желанията си и всичко, което ни харесва и не ни харесва по подходящ начин, тогава не виждам как може любовта да горчи. Искам да ви опитам нещо много интересно. Обикновено хората казват, че трябва да има много време, за да създадеш една стабилна връзка. Но една стабилна връзка се нуждае и от много допълнителни неща, за да продължи да бъде тя такава. Какви съвети давате на хората, които имат една дългогодишна връзка и в един момент усещат, че нещата не са в този искрящ вид, в който са били в началото? Първото нещо, което разбирам, се опитвам да разбера, каква е причината за това отчуждение. Защото ако в началото всичко е било прекрасно, значи нещо се е случило или то се е случвало постепенно във времето, за да доведе до това отчуждение. И най-често това е натрупан гняв, ферментирал гняв, както понякога се нарича, поради факта, че ние не сме споделяли разочарования и сме трупали едно неудовлетворение. И в един момент нещата вече излизат от контрол, или избухваме и си събираме багажа, или така сме се отчуждили, че ставаме съквартиранти със своя партньор. Затова казвам, че е изключително важно да споделяме веднага след като нещо ни създаде дискомфорт по подходящ начин и да разрешаваме тези конфликти, а не да трупаме и да се отчуждим с партньора постепенно. Тоест трябва да си говорим. Да. Повече да си говорим и говорейки ще си разрешаваме проблемите, така разбирам вашето послание. Аз призовавам нашите зрители, които имат някакъв проблем, който биха искали да получат отговор, да се включат. Нашите телефонни линии са отворени за вас, за вашите въпроси, за вашите коментари по темата. Но, освен празник на любовта, днес е и Трифон за Резан. Всъщност този празник по някакъв начин касае хората, които произвеждат вино. Един такъв човек е Ивайло Пандов, който е собственик на винарна. Дали обаче той празнува Трифон за Резан или празнува Свети Валентин, ще разберем от следващия материал. Основният въпрос на 14 февруари Трифон за Резан и Свети Валентин е така един елитен производител на вино. Кой от двата празника празнува? Ами, ние празнуваме винопроизводителите и гроздопроизводителите 14 февруари Трифон за Резан. Вече в крайната част на празника, след 18 часа, започваме Деня на любовта. Добре, кажете се нашите зрители как да избират виното, колко е нормалната консумация, как да селектират хубаво вино. Хубавото вино в момента в повечето по страни от Европа се избира по цена, защото няма как да е едно хубаво качествено вино да е евтино. Така че бих посъветвал всички любители на виното все пак да виждат и да, така да погледнат и цената, която подбират продукта. По отношение на неговото качество, всеки един производител има, особено в България, уебсайтове, в които той показва високите си класове вино, средния клас, виното за масова консумация. Така че на всеки един според джоба избира и съответното вино. Това е така, бих посъветвал всеки един. А по отношение на съставките на самото вино, ясно, че вино, което струва 2 лева или под 2 лева, доста така съмнително би било добро, специално за Трифон за Резан и за 14 февруари, да бъде използван за Свети Валентин. Какви са традициите за винопроизводителите на 14 февруари? Ами при нас поне, ние правим така традиционното зарязване. Винаги се усещават за лузята за берекет. Всички наши гости зарязват така малка част от лузята. Всеки ни взима по едно стръкче от отрязаните лузички за берекет в къщи, за здраве. След като приключи така частта, която касае традицията, винаги при нас се пристига някой представител на Българската църква. И след като свърши тази официална част, вече е традиционната дегустация на това, което сме произвели и на младите, и на старите вина. За да може всеки наш гост да се любува на това, което сме произвели. Говорите за дегустация. Колко е така здравословното количество консумация на вино?
Ами, вижте... То варира, разбира се. Здравословно трудно би казал, но по една чаша вино на ден лекарите казват, че така помага за добрата умяна на веществата, за добрия дух на хората. Е, разбира се, на празник, не може да минем с една чаша, но просто така или иначе не всеки ден е празник. Една умерена консумация, 2-3 чаши бих препоръчал, за празника специално, всеки един да пробва. Говорим за Свети Валентин, но няма как да пропуснем и темата, че преди три дена имаше бизнес форум между правителството и бизнеса. На него бяха очертани основни мерки, които държавата смята да предприеме, за да възстанови икономиката на страната. Как се развива в момента винопроизводството? Какви са проблемите пред сектора? Ами за момента това, което е такъв най-спешен проект, който ние дискутирахме с отговорните държавни служители в сектора на виното, това е именно изпълнителната агенция по лозата и виното и Министерство на земеделието, е да се лансират български вина и да се направи една реклама на български вина в трети страни, т.е. страни извън Европейския съюз. За да започне най-основният ни пазар. Натам сме се насочили, големите винопроизводители натам се насочиха, първо да започне промоция на България. И съответно, всеки един от нас да може да участва в такива редица бизнес форуми в тези трети страни, за да можем да популяризираме нашето вино. Така че това е първата стъпка. Договорихме конкретно нещо, когато говорим, тъй като ние бяхме и в Китай, договорихме конкретна стъпка с Министерството на земеделието да разработят една марка, която би била удачна, именно един стандарт за вина, които се изнасят за Азия. И това представлява знак на Министерството на земеделието, което ще бъде поставено върху всяка една бутилка. Това е идеята, разбира се. И да бъде записано, това вино се препоръчва от Министерството на земеделието на Република България. Дали ще стане, надяваме се да стане, но това е първата стъпка и започването на тези промотивни програми, чрез видеоклипове по националните телевизии, т.е. започне да се говори за България. Кой ще финансира всичките тези материали, клипове? Вижте, в момента има достатъчно средства, отпуснати по различни програми за промоции в трети страни. И Изпълнителна агенция по лозата и виното има такива средства, и Министерство на земеделието чрез фонд земеделие. Тоест, трябва в момента да е ясно кое частния бизнес трябва да участва в тия програми, за да ги усвои тези средства и да направи тия клипове, и кое държавата. Но ние поставихме за цел първо да започне държавата. Тоест, тя да отдели някакви средства, за да може да се промотира тя. А ние сме вече втората фаза. Вече отиваме в продуктовото позициониране, в регионалното позициониране на вина, било тракийската низина и така нататък, но вече това е втория етап. Двата трябва, може би, да вървят паралелно, но първо водещ трябва да е държавата, когато говорим за промоция на България. Казахте, че ще има специфични стикери на всяка бутилка вино и някакви определени критерии, по които виното ще се произнася за трети страни. Това не е ли лек намек за възможности за корупция, защото фирми, които не могат да си позволят да правят качествено вино, могат да си платят и да получат този знак? Вижте, именно за това ние помолихме тогава на този форум, който бяхме в Китай, помолихме тогава заместник министър Гечев, да не се прави нов стандарт, т.е. да не се прави административна пречка пред отделните фирми. Едни много прости критерии, публични критерии, за да може всеки да получи този стикер. Разбира се, всеки, който е минал, неговите вина са минали изпитване през акредитирани лаборатории. Т.е. да е ясно, че това е вино, че не съдържа забранени съставки или недопустими от закона. Т.е. оттам нататък, който си направи изследвания в лабораториите, може и да е частна лаборатория, стига да има такава акредитация, може да изнася. А не, нали, това да е една спънка, т.е. стикер пред съответните износители, това да е за всички. Няма значение дали си малък, голям производител, утвърден, или сега те първо започва, всеки да има това право, стига да спази виното действително да е направено от грозде и да в параметрите, които са разрешени от закон. Споменахте за забранени съставки във виното. Кои са те? Ами вижте, това вече, дай Боже, в България да не се случи, мисля, че не се случва. Навремето се вказваше екстракти, концентрати от Македония, които се преработваха с добавяне на вода и така нататък. Това вече би трябвало да е забравено. Но, отивайки на един такъв пазар, всеки един ще ни тества. Тоест, ние отиваме в едни пазари, които давам са Франция, Германия, Нова Зеландия. И логично е, тези хора, които си утвърдили икономическите контакти, да не са особено доволни да влиза един нов производител. И първата работа, това, което би било удачно да се възпрепятства такъв
нов износ е качествата и съответствието от създадени стандарти. Той ще започнат задължително нашите вина да бъдат изследвани. И това, защото ще го пожелат конкурентите от големите държави. И чак тогава ние ще, ако не минеме този праг, ние не можем да продаваме. Или ще продадеме малко количество и се събрави отново за България. Говорите за износ на вино. Как седи въпросът с пазара в България? Ами аз нямам голям опит в пазара на България. Това, което знам, че вчера на бизнес форума се коментира с търговските вериги проблема. Аз когато се опитах да продавам вино с търговски вериги, било с голяма дистрибуторска компания към търговските вериги и директно аз, отстъпката стигна 40%. И отказах. Не можах да нямам такъв, няма бизнес, който да залага 40% само отстъпка за търговски вериги. Добре, тези вина, които се продават по така открито по пазарите на ливни вина, които знаем, че цената им варира някъде до 4-5 лева, какво съдържат? Ами не мога да ви кажа. Това би трябвало да се преустанови. Значи, има норма, която е за домашна консумация вино, която трябва да се произведете, но това вино е за вас, не да го търгувате свободно по пазарите. Предполагам, че вътре има някакви съмнителни съставки. Ами дори да не е така, това вино първо не е минало никакви изследвания. То може да има биологични замърсители. Второ, не е платен никакъв данък за това вино. Всеки от нас плаща необходимия данък към държавата, няма осигуровки и така нататък. Тоест, не съм привърженик да се лансира производството на черно на вина или това домашно производство вместо 50 литра ви да правите 100, 200, 2 тона, 3 тона, което започва да става масова практика. Говорим вече за фалшивия, за нелегалния алкохол. Смятате ли, че държавата предприема достатъчно мерки срещу него при положение, че всеки човек може да го намери на всеки български пазар? Ами вижте, прави сте, че може да го намерите навсякъде. Но важното е самите клиенти да отхвърлят този продукт. Защото когато няма търсене, няма да има и предлагане. И ако хората действително се насочат към бутилирани вина, тези, които са във веригите, тези, които са със съответните етикети, както би трябвало да бъдат, тогава автоматично ще отпадне нуждата да се произвежда фалшив алкохол или нелегален алкохол. Да, верно, цените са по-скъпи, тъй като тези бутилки, които се предлагат в магазините, са всички платени данъци, с съответните изследвания, с съответния контрол от държавните органи. Но в край на краища не е ли по-добре да купуваме нещо, което е със справедлива цена, а не ефтино, което да е опасно за хората? Тази среща, на която споменахте, че сте били в Министерството, говорихте ли за производството на фалшив алкохол и така за мерки срещу него? Не, вижте, пак казвам, държавата си има достатъчно мерки, които взима и когато говорим за алкохол с висок градус, чрез агенция Митници, когато говорим за вина, чрез изпълнителната агенция Лозата и виното. Не може да слагаме нови и нови контролни органи. Това няма да реши проблема. След като сега пак човек може да намери вино, значи нещо не е наред. Ами да, вижте, първо проблем е в цената. Значи, нелегалният алкохол е ефти. Докато той има драстична разлика между нелегалния и легалния алкохол, той винаги ще се търси. Въпросът пак казвам, че все още може би не сме озряли нищо чисто финансово да купуваме по-скъпия продукт или истинския продукт. А все още гледаме, ако може да вземем нещо не особено легално. Едно пожелание за зрителите за така 14 февруари, Трифон Заразан и Свети Валентин. Пожелавам първо на всички колеги от бранша да е успешна 2014 година, да направят хубави вина, а за всички останали, които празнуват празника, да отпият глътка вино от българското, да не предпочитат чуждите вина и да свържат и любовта и виното са неразривно свързани в България. Това трябва да остане като така в сърцата ни, че винаги трябва, когато обичаш някой, да му поднесеш една чаша или една бутилка вино, българско пак казвам, за да може и едното и другото да се развие. Благодаря. Така и ние честитиме празника на всички винари, професионалният им празник. И какво? Чаша вино, глътка вино и една голяма глътка любов. Но всъщност, нека да кажем, деня на влюбените. Ако нямат хората половинка в деня на влюбените, няма смисъл да се притесняват, защото те не са сами. Според проучване, сред 3485 младежи на възраст между 15 и 25 години, 8 на всеки 10 американци нямат любим човек.
30% от анкетираните споделят, че вече са потърсили любовта в интернет, а 10% искат да опитат подобни срещи в бъдеще. Това е за американците. Ние се връщаме на наша територия, за да ви попитам, госпожо Кулева, как минава един ваш работен ден с хора, неуспели в любовта. Какви въпроси ви задават? Какви са вашите клиенти? Какво ви питат? Какво споделят те с вас? Искаме така да надигнем завесата на тази прелюбопитна професия. Основно две групи са клиентите, с които работя. Едните са необвързани, които търсят партньор в живота, с който да създадат семейство. И другите са обвързани с дългогодишни връзки, в които по някаква причина е настъпила криза, отчуждение, конфликт. И за съжаление те търсят помощ прекалено късно, когато са почти пред раздяла и много трудно се спасява връзката, но това са основните групи хора, с които работя на тази тема. Аз работя и с клиенти по други теми, но за любовните теми са тези две групи. Любовни проблеми какви други имат хората? Освен това, че примерно нещо не се разбира с близки, някакви по-сериозни любовни проблеми могат ли да имат? Какъв смисъл? Ами в смисъл да речем, че да обърнем поглед към тези, които харесват хора от същия пол. Не само за двойки. Имат ли хората с еднополови всъщност предпочитания? Имат ли те някакви проблеми? Имате ли такива клиенти? Аз нямам такива клиенти, но имам такива приятели и съм работила с такива хора. И за съжаление в България те имат проблем от това, че те се гледат по различен начин се гледа на тях. Те обикновено се крият и много по-трудно могат да намерят партньори да създадат връзката, която искат. Това е единствената разлика, която аз виждам. А вие всъщност как работите? Правите среща само с един от партньорите? Или правите едновременно срещи с двамата партньори? Как се случват нещата? Когато хората са обвързани, първо работя индивидуално. Идеалният сценарий би бил да работя индивидуално с двамата партньори по-отделно и след това заедно. Но не винаги и двамата имат желание да полагат усилия върху връзката и за съжаление не винаги това се случва. Но работя първо индивидуално с този, който ме потърси. Така, много скъпа услуга ли е вашата услуга, защото тя е прекалено лична, прекалено индивидуална? Коучинга е относително скъпа услуга не защото е толкова лична и индивидуална, а защото методът е изключително ефективен и с много по-малко срещи се разрешават ситуациите и се постигат целите, отколкото ходенето на психотерапия. И точно за това коучинга е възникнал. То е възниква от психотерапията, от поведенческата терапия, ориентирана към решение терапия и модерната, така да кажа, форма на терапия е коучинг, която коучинга се различава от терапията главно по това, че е насочен към предприемане на конкретни действия за постигане на промяна. Не само да си говорим и да осъзнават клиентите някакви неща, а да пробват, да правят опити всеки ден и да видят какво работи за тях и какво не работи, за да постигнат промяната, която искат. И в тази връзка коучинга е по-скъпа услуга, защото за много по-кратък период се постигат цели. Така, това звучи много добре. Обаче да си представим, че ние с вас, аз всъщност съм дошла при вас и вие трябва да ми предложите някакви полезни съвети. Под формата на диалог ли протича? Давате ли конкретни напътствия? Защото вие казвате, че задавате въпроси и човека трябва да намери вътре в себе си само отговорите. Тоест, вие нямате някаква конкретна рецепта към всеки. Индивидуален е подхода. Но как протича? Правите една среща, разкажете. Това е много любопитно. Да, първия разговор е безплатен и то е опознавателен. Когато дойде при мен нов клиент, аз първо го изслушвам, за да разбера точно какъв му е проблема или каква е целта или мечтата, която иска да постигне, за да разбера към какво се стреми. След това му задавам въпроси, за да разбера къде среща пречки, какво му пречи да постигне това.
И оттам вече правим някакъв... Първо разбирам дали можем да работим заедно, защото има клиенти, с които не мога или не искам да работя. Нали, много е важно да има химия между коуча и клиента, да се създаде това доверие и... Как да кажа, то е едно партньорство. Ако има недоверие, така някаква неприязан, магията няма да се случи. Затова е този разговор, в който аз първо разбирам дали човека вярва, че той управлява живота си. Защото ако се оправдава с външни обстоятелства, ами криза е, ами нямам пари, ами нямам време, тогава разбирам, че този човек реално не иска промяна. Той не вярва, че може да постигне тази промяна и с такъв човек е много трудно да се работи. Ще го прати първо на терапия, за да може да се справи с някои други неща. И тогава, когато вече каже, да, аз съм готов, ще започнем да работим към целта. Вие всъщност не сте психолог, така да разбирам, но пък подходът е чисто психологически. Каква е разликата между лайф коучинг и психолог? Да, аз нямам диплома за психолог, но мога да кажа, че съм психолог по призвание, защото имам много натрупени знания и опит в тази област, но не е необходимо дори това, за да бъдеш добър коуч. Разликата между коуч и психолог е това, че коуча по време на коучинг сесията е много важно да бъде страничен, безпристрастен наблюдател. Тоест, колкото по-малко знае коуча за предмета на разговора, толкова по-добре. Той ще може да има страничния поглед с едно детско любопитство да задава въпросите, за да може наистина да помогне на клиента да види отстрани ситуацията. Защото това е важното. Коуча е като едно огледало за клиента. Той му показва какво прави клиента, което му пречи да постигне целта си или какво прави той, за да постига резултатите, които не му харесват. И освен въпросите, аз често давам обратна връзка, понякога си позволявам да споделя мнение или нещо от моя личен опит, но като цяло това е основното. Коуча помага на клиента да състави план на действие, как да преодолее препятствията, които среща по пътя си. Така, кой е бил най-трудният ви случай в вашата работа, защото казахте, че вие създавате план за действие, т.е. има някаква стратегия за преодоляване на въпросният проблем? Да. Най-трудно работя с клиенти, които няма достатъчна увереност в себе си, губят мотивация и по време на сесията те се запалват много, защото аз съм изключително така високо енергиен човек и те много се мотивират и като са при мене, вече правят такива планове и да, и това ще направи, и това, поемат ангажименти и на следващия път какво направим и нищо не направих. И тогава вече на мен ми се случва и аз да се фрустрирам вече, да не знам какво да правя, защото много често се случва това. Хората поемат ангажименти повече, отколкото могат да изпълнят, главно към себе си, и това намалява тяхната самооценка. Увереност в себе си и това води до непостигане на цели. Основното нещо, върху което работим с всичките си клиенти, независимо по каква причина са дошли при мен, това е повишаване на тяхната самооценка, доверие и увереност в себе си. Как става това нещо? Кажете, това е някаква сигурно много голяма тайна, но имаме зрител на телефона. Преди да ми отговорите на въпроса, нека да го чуем. Здравейте, вие сте в нашия ефир. Добър ден. Сега ще ви кажа едно. От 1944 година до 2014 година това са пак изключени съдове. Разбирате ли? Една и също управлява България. Знаете ли, че ние няма никога да се измъкнем от това? Господине, нещо? Темата... Извинявайте, че ви прекъсвам. Темата е за любовта и какво празнуваме. Ако имате някакъв проблем... Сега е момента да го споделите, но личен проблем с въпрос към госпожа Кулева. Темата на разговор е Свети Валентин или Трифон Зарезан. Какво празнувате вие? Какво празнуваме сега? Към госпожата може да се обърнат следния въпрос. Какво празнуваме ние? Трифон Зарезан или на американските празници? Ако имате някакъв конкретен въпрос, някакъв житейски въпрос... Няма да стане с този клиент, с този човек няма да стане.
Благодаря ви, господине. Вие взехте участие, но не попаднахте вероятно в точната тема. Все пак направихте коментар по нещо, което ви вълнува за политика. Точно в този момент и в тези минути ние няма да говорим. Ще говорим за любов, за взаимоотношенията между хората, за това как да запазиме малките жестове, които крепят една връзка. Какво много често... От какви малки жестове има нужда една жена, от какви малки жестове има нужда един мъж, за да може една връзка така да разцъфтява и да бъде в своето благоденствие? Преди да отговоря на този въпрос, ми се иска да отговоря на предишния, какво повишава увереността ни, защото това е изключително важно. Нещата не са едно и две, но основното е да спазваме ангажиментите, които поемаме към себе си. И към другите, разбира се. Много хора обещават си някакви неща, взимат някакви решения и после не ги изпълняват. Те се чувстват разочаровани от себе си и това изключително много подрива тяхното доверие към себе си и тяхната увереност. Така че това е изключително важно. Да внимаваме, ако няма да го спазим, по-добре не поемайте този ангажимент. Аз си мисля, че може би хората поемат ангажименти твърде много ангажименти поемат и вероятно това е причината да не могат да ги изпълнят. Значи вашия съвет е да се поемат по-малко ангажименти, да не си поставяме твърде високи летви, които трябва да изпълняваме, за да могат да се случат нещата. Правилно ли съм ви разбрала? Точно така. Едно от най-важните умения е да се научим да казваме не. Всички ние е много трудно да казваме не. Дали защото искаме да помогнем, дали защото изпитваме чувство на вина, дали защото се срамуваме или притесняваме. Но това е едно от уменията, с които аз работя с моите клиенти, да се научат да казват не, да знаят какви са техните приоритети, техните цели и когато нещо е извън този обсек, просто да кажат съжалявам, в момента това не ми е важно или не мога да ти помогна или в момента не мога. Може би се страхуваме да не нараним човека от срещи, заради това така се получава. Да, но ние по този начин го нараняваме и не само него. Когато не изпълним този ангажимент, ние го разочароваме. А пък когато изпълним ангажимента на човека, а не изпълним собствените си ангажименти, ние разочароваме себе си. Така че това е бомба с закъснител и не помага нито на нас, нито на хората, към които поемаме тези ангажименти и после ги разочароваме. Мислите ли, че българина е склонен да празнува, т.е. да намери празника вътре в себе си? Защо не? Разбира се. И понеже става въпрос за празник, как празнуват хората Свети Валентин по света, една малка и любопитна информация. САЩ, Канада, Великобритания, Франция, Австралия и Мексико празнуват Свети Валентин почти като национален празник. В Великобритания и Уелс традиционни подаръци са дървените любовни лъжици, с които всеки трябва да послади живота на половинката си. Освен сърца, на острова се подаряват ключови и ключалки, като под текстът е «Отключи сърцето си за мен». В Дания са на мода невидимите картички, но текстът им се появява само когато се доближат до топлина. Обяснението е, че интимните отношения между двама души са деликатен момент и не трябва да се излагат на публичност. В Испания обаче е точно обратното. Всички съпрузи трябва да изпратят на половинките си букет от червени рози, независимо на какво разстояние са един от друг. В Италия все още съществува обичай годежите на влюбените да се правят точно на този ден. Италианците обсипват трапезите си със сладки бомбони под формата на сърца, тъй като празникът там е особено почитан и има вековна история. Веднага искам да ви попитам. Вие на Свети Валентин направило ли ви впечатление как празнуват българите? И тези хора, които аз познавам, обикновено си подаряват цветя или някакво дребно подаръче, шоколадови бомбони или някакъв друг по-интимен подарък. Излизат на вечеря, така романтична вечеря, може да отидат на кино. Обикновено това е което правят. Други заминават за извън София или извън България на романтично пътешествие, вече в зависимост от възможностите. Така, става въпрос за подаръците. И обикновено, когато се заговори за любов, веднага се появява въпроса меркантилна ли е любовта в днешно време? Има хора, за които е и за които не е. Как да отговоря на този въпрос? Вашето лично усещане. Вие се срещате с различни хора, разговаряте с тях, правите им някакъв психопрофил.
Как си мислите? Много често мъжете, които са доста заможни, казвате ми, тя обикновено ме търси за това, че аз имам възможности, за да я устроя по някакъв начин живота. Обикновено дами, които вече са натрупали някакъв обществен статут и материална стабилност, когато към нея отправи внимание някакъв, да речем, малко по-млад господин, но той не е с нейното обществено положение, веднага мисълта, която минава, е, че вероятно е използвана. Срещате ли такива хора? Т.е. този проблем съществува ли във вашата практика? Виждате? Значи това може да бъде проблем, а може и да не бъде проблем. Значи финансовите въпроси са много важна част от партньорските взаимоотношения и е важно партньорите да имат едно и също отношение към парите. И за едни това може да е проблем, за други това може да не е проблем. Това, което ми се искаше да вмъкна в тази връзка е, че да, напълно нормално е всяка жена да се интересува от финансовите възможности на партньора си, защото ако тя ще ражда деца и ще се грижи за къщата, е нормално през това време партньора и да издържа семейството. Както мъжа държи на външността на една жена, тя да изглежда добре, да се грижи за себе си, така и защото това е много важно, защото това дава увереност на жената. Ако тя не се чувства красива и добре изглеждаща, тя няма самочувствие. Ако мъжа не изкарва достатъчно пари, той няма самочувствие. Така че не е толкова важно, не само парите са важни, а това как се чувства уверен един мъж и една жена. Чудесно, понеже сме на финала на нашия разговор, искам с няколко думи да сложим точката. Свети Валентин. Какво да кажа? Освен обичайте себе си, грижете се за себе си, за собственото си щастие, не се притеснявайте да изказвате желанията, нуждите си и разбира се да показвате любовта си и да я споделяте с, не само с половинката си, а с всички останали. Благодаря ви за това участие. Сега реклами и след това телефонните линии са отворени за вас с коментари по темите от днешния ден.